Добре дошли отново при нас. Сега ще ви покажем един доста любопитен репортаж. Корупционната карта на България вече е в действие в интернет. Иновативният проект ще бъде платформа за всички, които желаят открито да подадат сигнал за корупционни практики. Кой на практика стои зад този амбициозен проект? Вижте в репортажа на Росица Пламенова и Цветан Колев. Корупционната карта цели да изкорени нечистите и порочни практики в обществото. Осветляването на тези тъмни кътчета е инициатива на Политическа промяна сега, иновативна интернет-платформа, създадена и поддържана от млади и будни хора. Сред създателите на проекта е Роро Кавалджиев. Насочихме ресурса към корупцията като един от, може би, най-сериозният проблем за България. Ние тук ще следим в реално време развитието на всякакви сигнали, които се подават от хората за нередности и корупционни схеми. Всеки сигнал ще бъде проверяван, а основна цел на проекта е да се търси съдействие от отговорните институции. Аз силно вярвам, че корупцията е отговорност на всеки, особено на всеки млад българин, и колкото повече говорим за проблемите относно корупцията, толкова повече се борим с нея. Какви са стъпките за подаване на сигнал за корупция? С 4 клика общо взето може да се избере град, да се посочи сферата, в която е възникнал проблема, въвеждат се, разбира се, лични данни, които ние защитаваме, прикрепя се и доказателство, и оттам нататък ние започваме да работим. Червеният флаг върху картата на България обозначава мястото на порочни практики. Обществото има нужда, и държавата имат нужда от подобни инструменти. Вече имаме десетки подадени сигнали, над 5000 уникални посещения на страницата. Бургас, Варна, Сливен, София и Стара Загора са първите градове с сигнали за корупция. Дойдоха оплаквания за фирми за такси, които грабват хората, дойдоха оплаквания свързани с ТЕЛК и неправомерно раздаване на привилегии на хора. Скоро очаквам тук цяла България да е пълна с флагчета, може би само на връх Мусала няма да има подаден сигнал. Ние сме наясно с това. Извън частните случаи в бъдещ план лесно могат да се проследят кои са най-корумпираните градове и от какво естество са най-често срещаните проблеми. Един от последните подадени сигнали е от Стара Загора. Сферата на икономика и енергетика. Има и бутон подкрепи. Има бутон подкрепи. Вече 42 човека са подкрепили инженер Станислав Иванов. Всеки, който иска да подаде сигнал за корупция, може да го направи на интернет адреса corruptionmap.bg, стига да има точни и ясни доказателства. До края на месеца трябва да стартира и приложение за телефони. Целта е всеки, чрез мобилния си телефон, да има възможност да снима и изпраща сигнали директно.